системно се пренаписва нашата история. Постоянно се обяснява как всъщност на 3 март нищо не се е случило. Русия не е искала да ни освободи, искала да ни пороби. Всъщност тези, които са орязали България с 80% и тези, които са я разкъсали на 5 части, едва ли не са ни най-големите приятели, т.е. англичани, французи, германци, австро-унгарци, италианци и така нататък. Нека да направим един кратък разбор на изказванията вчера. Президентката Йотова говореше, че ние българите сме се освободили сами. Ние сами сме се освободили. Никой друг не ни е освобождал. Което е изключително грозна и некоректна лъжа. Изключително грозна лъжа. Много това е просто наистина изплюване върху... Знаете ли, не върху паметта на руските войници, които са загинали за свободата на България. Изплюване върху нашата собствена историческа памет, върху нашето чело, защото в крайна сметка недостойното поведение остава за сметка на самия недостоен човек, който се държи недостоен. Тя няма как да омърси със своето мръснишко поведение паметта на загиналите руски войници. Тя обаче омърсява нас като народ, омърсява нас като държава. Рая Назарян пък каза, че сме били освободени от свои чужди герои. Не каза кои са чуждите герои. Както и не каза от какво са ни освободили, между другото, както и по същия начин. И Йотова не каза от какво сме се освободили. Вчера се говореше за освобождение, ама не ставаше дума за освобождение от какво. Малко като сега конфликта с Иран, щатите Иран. Да. Кой воюва с кой воюва, не е ясно. Черешката на тортата сложи бившия президент Румен Радев, който се опита така да демонстрира познание, като каза, че България е била освободена от българските опълченци и чужди герои от армията на Александър II. На коя държава е бил владетел този Александър II? От каква народност са били тези чужди герои? В коя армия са служили? Това е най-важният въпрос. Коя армия са служили те? Не стана ясно. Някакъв Александър II ги е изпратил. Още повече не стана ясно всъщност от какво са ни освободили нашите опълченци и чуждите герои. Изключително е грозно. Вие сте историк, много добре знаете. Опълчението е 10 000 души. Цялата руска императорска армия е 250 000 души. Срещу нея действат 350 000 турци. И то на два фронта. И то на два фронта. И на Балканите и в Кавказ. И това е една война, която на практика на 2 континента се води за освобождението на България. Дори могъщата руска империя трябва да се напрегне, за да победи Османската империя. На фона на това нещо, днешните отци-рогатели и майкопродавци ни обясняват как сме се били освободили сами. Не можахме, за съжаление, не можахме да се освободим сами. От византийско робство се освободихме сами, макар и тогава пак да имаше помощ от куманите, ама тогава все пак те бяха наши съюзници, докато тук директно ни освободи Русия. Няма какво да обясняваме друго. Да, с помощта на българските опълченци, която не беше никак маловажна, точно най-голямата и най-важната битка при Шипка беше спечелена основно от българските опълченци, но Русия е тази, която се вдигна и дойде